коментара ви за закриването на нощ? Закриването на Националния оперативен щаб в този момент е абсолютно немотивирано, защото на този етап все още не сме преодоляли третата вълна на пандемията. Това бих казал, че е един безотговорен акт към настоящия момент, с оглед на притесненията, които има в обществото ни. Знаем, че правителството в оставка трябва да изпълнява всички свои ангажименти, включително и по отношение на управлението на кризата, на пандемията. В такъв аспект този оперативен орган беше необходим и внасяше определена яснота. За съжаление, със закриването му се подхожда доста безотговорно, а този процес трябва да се управлява. За съжаление, не е преодоляна, както вече казах, третата вълна. Това крие много сериозни рискове. Към днешно време, за съжаление, ние сме на второ място по смъртност в рамките на Европейския съюз, но това не бива да притеснява нашите съграждани. Аз съм лекар и здравната система полага огромни усилия в борбата с COVID-19, с заболяването корона в страната. Необходимо е да се вземат адекватните мерки в това отношение и ние поддържаме, че трябва да има такъв оперативен орган, защото това е касае здравето на всички нас, на гражданите в цялата страна и цялата ни общественост. Благодарим ви! Благодарим!